От понеделник заради ремонт затварят частично за движение столичния булевард Пенчо Славейков. Ще се затвори напълно кръстовището на улица Георги Софийски, където ще бъде изграден нов подлез. В участъка ще се пропускат единствено линейки, защото по булеварда се намират повечето от столичните болници. За останалите шофьори има обходен маршрут. Възползваме се от това, че заради метрото там се затваря, за да започнем и цялостна реконструкция на участъка от булевард Пенчо Славейков до булевард Витоша. От Прага до булевард Витоша. За Пенчо Славейков от понеделник се започва изграждането на подлез в района на кръстовището с улица Георги Софийски, като улица Георги Софийски ще бъде отворена за движение в неделя, т.е. това отсечката, която до сега беше затворена, се отваря и съответно се затваря изцяло Пенчо Славейков в района на самото кръстовище, като всички, които искат да преминат от булевард Витоша към Пирогов и в обратна посока, ще бъде възможно това нещо, но ще трябва да се обикаля през обходния път, който е вече изграден. Там ще има промени, ще има сериозно затруднение още в понеделник, работен ден. До следващия четвъртък трябва да приключи първият от летните ремонти, този на Тодор Каблешков. До 19 юли трябва да бъде пусната за движение затворената за ремонт отсечка от Тодор Каблешков. Ако не бъде готова, сериозни санкции очакват фирмата изпълнител на обекта. Ще видим как са се справили. Имаме много сериозни санкции заложени. На ден просрочие дължат 75 000 лева, а до 300 000 лева е санкцията за лошо качество. Разбира се, заедно с това отстраняване на дефектите за своя сметка. Гаранцията е 5 години за пътната част и 8 години за водопровода и канализацията. За пореден път столичният градоначалник опроверга твърденията, че голяма част от дърветата около църквата Свети Седмочисленици са отрязани по време на ремонта на улица Граф Игнатиев. Фандъкова подчерта, че категорично е забранила рязането и подмяната на дървета и обеща, че ще вземе нужните мерки, ако се установят нарушения.